На кого викаш? На кого? Къде пуши, къде? Огърта! Аре, нека да се свил при печката, сигурно ги пува Мони, да не го види билата Мони. Билата си иде. Що си това? Аз сигурно си това. Лапата ти гъпна, ама бол. Лапата ти гни нагоре, бе. Вие са там малко. Вие ще така сега направим. Ще да си пръсам опетен, да се чудиш. Ето, дай стой.
Santa aí. Pra Santa. Olha, Brinchada. Olha, Marincha. Daniel, ai, o clima é tudo bem. Gosta de mim. Pra. Pra, se tu olha a luz. Ah, o puxa. Davi, não. Está escondido. Sara. Не е по-шива, да. По-шива? Не е да такива печи. Не е по-шива. Не е по-шива. Не е по-шива. Не е по-шива. И омачка е такива, да ти има нещо, да се прибира. Ко правиш, мъже? Къде е там, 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 къде е Добър ден, добър дошъл. Честито. Май на сурва ки идиш, да? Сядай тук, сядай. Сядай да почерпай. Си. Добър дошъл. Ти... Ракия ли ще пие? Е, какво ти има? Ракия, вино. Не, а на здравето. Почерпай тук за видео, защото аз пия много такова. Много ракия пия. Чакай с нали е аз. Да, един път ще я дигна. Жене, ти тук не е. Да, си не е, че сполнеш тук. Да, питай какво правят. Майя, где са? Чули? Иван, дед си ми сложил тук. Всичко има, бе. Ево, тук виж, съм купил касети, ще дам да видиш някой филм. Да. Е, там, нали, Пабрия новата. Ай, ай. Да бъдем крепки или по-прави. Това съм на кино, сега. Ти попраши, не си на работа. Тук нали се пуши? Аз съм отпуска малко и леко чакай да видим това, да си купим видео. Аз съм болен, ще бъде. Аз се практикувам. Благодаря. Добре дошъл, баймитко. Мерси. Задачо, а ти за мито бъде? А ти за мито какао? Чадар, на колко години стана ти? На колко години? Кажи да, кажи на колко си. 8, кара 9. А, не. Колко, кажи колко. Кажи ми, Чадар. 8. 8. Е, ми първи клас. Това си калим, че те са побрати ми. И си хубаво, майко магния. Магния не може да е от тези. А ти си на 8 години? Да. Имаш ли двойки? Да. Не, не му пишат билет. Оценки, оценки. Коя другарката учи? Не знаеш. Не знаеш, где да знаеш. Кажи. Ай, другарка. Коя госпожа? Коя? Другарка ви вика. Другарка има то. Новото. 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 Ново, старо. Много пари. Не,
Едно парение. Калинка, за колко дяда? Сега снима ли? Кой е както бе? Калина, си от твоя клас ли за тия момчета? Где си лаптука? Що за криш там? О, добре дошла. Жени, добре дошла. Сядай. Какво прави Павлинчо? Нищо. Кога же тако? Кога же той замина ли? Ти кога си вариш? Илия, кажи нещо, ти се оплаши, май. Топчи! Не се да оплаша, бе. Нитка, не кара на цикта. Ааа! Ай, жена, жена. Ето го и научила. Ай, кара тия шаранчеви. Нека се пи. Айде, наш ти. Когато ви знае, не се не е за пеща. Айде да се снима с купа. А, така, да, да видиш кой учи уръците си. А, един как са учат уръците. Айде се грая врата. А, така. Няма. Не, ти бях да си грях. Боре, ти ли е от лепи да?